Хора, втора част от влога ми в Созопол. Мама, може би ще направя 3 части общо целия ми влог, защото нямам достатъчно време на YouTube, няма как да снимаме повече от 60 секунди, така че хайде. Така, приятели, сега ще вземем една монетка, покажи кои монетки може да стане. Или тази, или тази. Пускаме питичката. Малко като банкомат. Окей, вижте. Върни малко радясало. Ама хора, вижте монетка там. България пише. Това е карта на България и вуаля. Печелих си монетка и се абонирайте, защото не знам дали това видео ще не стигне да покажа целия Созопол, когато ще ходим, но стоп! Лайкнете за трета част!